не е честно. След тези прекрасни презентации просто аз нямам никакъв шанс, защото ще говоря за деца. И тъй като съм все още на нью-йоркско време, ще се опитам да импровизирам също малко, защото все пак имах лимитирано време да се подготвя. Казвам се Константин и съм сериен предприемач и сериен баща на момчета. Благодаря ви. Трудно може да се каже, но нали, годинките си показват. Четири пъти вземах така решението to be or not to be. Винаги беше лесно, винаги беше to be. И бих искал да споделя с вас последствията на това мое решение, наше, с жена ми, естествено, и последиците, които сме имали в нашия живот. И така, искам да започна с Кирил, който е вторият ни син. Кирил в момента е на 14 години. Той е супер екстроверт, мега готин, отворен, оправен, супер интелигентен. За тези сини очи, сиво-зелени очи, се крият много щури идеи. Винаги позитивен, винаги има публика около него. Но Кирил също време има така наречения attention span, вниманието на муха. И обича да преследва много неща, да постоянно да се занимава с различни проекти. Динамиката е нон-стоп при него, което води до плюси и до минуси, естествено. И някак си сравнявам първи етап на моя живот с синът ми Кирил. Когато бях на 17 години в английската гимназия в Русе, подобно на него, се занимавах с баскетбол, бейсбол, кьокушинкай, лека атлетика, шах, естествено. Израснахме с Веско Топалов, играехме заедно 4 години. И горе-долу всичко, което ми попадаше, аз исках да бъда въвлечен в него, защото беше интересно и ново и готино. И допълнително се занимавах и с бизнес. Имах така доста успешна куфърна търговия на 16-17 години, доколкото си спомням. Никога скучни моменти, партита, купони, но всичко това много рязко се промени 92-а година, когато се случи, че заминах за едно малко интересно местенце в щата Мейн. Пак на крехката възраст 17 години. Тотално се откъснах от родината и попаднах в един невероятно странен, така необятен свят, който трябваше много бързо да го разбера, да вникна вътре в него и да си калибрирам или къде съм, какво правя, подобно на Кирил. Преди 5 години се върнахме от щатите в Европа с семейството ми и Кирил трябваше да научи френски само за да започне да следва да започне да учи в училище. След това немски, за да може да продължи в училище. И много бързо се адаптира към цялата тази ситуация. Мрънка естествено първите 6 месеца, но сега всички гаджета обожават как им говори на френски, на английски, на немски. И вече няма тати, това е ужасно, ме уи, нали се бой. Е манифик. Плейбой. Когато заминах за щатите, последваха 4 много мизерни години. Спомням си ги изключително добре. Бях сам, без пари. Работих на 4, мисля, че 4 или 5 места. Следвах финанси и икономика. И беше доста трудно, спомням си ги тези години. Също като него трябваше да се адаптирам и много бързо така да се намеря нали, полисите. Къде отивам, какво правя, искам ли да съм тук, трябва да гоним голямата американска мечта. И постоянно вземах решенията to be. Нали, искам, да, ще пробвам, ще го направя. Някакво дебелоглавие в мене, което така ме буташе напред. И интересното е, че в такова малко местенце имах възможност за моя радост да се запозная с много интересни хора, които до голяма степен на тези формативни години ми помогнаха да си насоча компаса, какво искам да правя, с какво искам да се занимавам. Станах приятел с Стивън Кинг и жена му Табитха. Даже го научих да пише на Word, което беше много интересно. Говорих с Клинтон с известно време, включих се в политическия живот на щата Мейн и на щатите тогава, защото бях много интересен. Нали, източен европеец за първи път идва в
така в Америка, дайте, нали, презентации тук, презентации там, как са комунистите, нали, така нататък. Беше много интересно. И имах си така една година на прожектори, но това не е важно. Благодарение на тези хора разбрах, нали, че между другото нямаше интернет. Това бяха формативните години на интернета. AOL, ако някой си спомня AOL, нали, на времето, или MySpace, нали, никакъв research, много трудно да се намери информация, всичко бяха едни огромни книги. И word of mouth, с кой ще говорим, за какво ще говорим, кой щат, кой университет. Но нещата се развиха така сравнително интересно. И бих искал да кажа, нали, че някакси живота ми в този момент се разви сравнително бързо, интересно, до момента, в който реших, че просто трябва да премина на следващата фаза, която беше професия, да се намери професия. Решението беше много лесно, отивам на Wall Street. И стремглаво отказах няколко възможности в Мейн, без никакви предложения за работа отивам в Нью-Йорк. Потопих се известно време в атмосферата на Wall Street, включително в фирми, които много наподобяват така вълка на Wall Street, всякакви, нали, измамници, мошенници и така нататък, но много скоро след това реших да се занимавам с анализи на компании, на облигации, работих за хедж фондове, за банки и това е втората фаза на живота ми, която е оприличавам с сина ми Кирил, с сина ми Деян, извинявайте. Дани е първородният ни син, се малко ще ви покажа слайд. И Дани се роди 2010 година, когато завършвах магистратура в Колумбийския университет. И за съжаление той беше едно много сладко интровертно бебе, което постоянно анализираше неща, не говореше много, гледаше инквизитивно, така анализира каква е ситуацията. И разбрах, че също много голям интелектуалец. На 4 години му подадах шахматна дъска и останалото е просто история. Дани стана европейски шампион по шах, швейцарски, български шампион на различни видове. И осъзнах в течение на времето, че просто шах адски много му помага да се развива, защото той бягаше от битка, бягаше от несигурност. При него нямаше to be, при него беше not to be. Просто нямаше никакъв шанс, нали, ще го спънат на футбол, ох, кръка ми, I quit, повече няма да играе, нали, или баскетбол, каквото и да е, в училище получил тройка, I quit, повече няма такова. Но благодарение на шаха някакси това, нали, продължаване на, нали, не натиск, но нали, помощ от наша страна, той се разви и стана невероятен талант. Даже треньора му е в публиката с нас, господин Христо Велчев. В момента играят с гросмайстори в Сърбия, заедно с Кирил, и доста добре се представя, доколкото разбрах. Но от друга страна, едно от най-важните ми решения на времето беше, когато съжалявам, не знам защо така се получи. Това е снимка на Дани на един ден. Дани, за съжаление, беше диагностициран в зародиш с една кондиция, която се казва clubfoot, когато лявото му кръче е силно изкривено. Така, сравнително тъжна история на пръв поглед, но докторите ни казаха, че между 10 до 12 операции трябва да се направят през годините, докато стане тинейджър, за да може да ходи. В никакъв случай не може да спортува. И ще си остане така cripple, инвалид, нали, може би до цял живот. Всичко зависи от успеха на операциите. И честно казано, нали, беше доста шокиращо за мен и за жена ми, когато ни запитаха в самото начало, искате ли да го запазите това дете, нали, to be or not to be. И за моя радост, нали, имах много така опит на Wall Street. До тогава работих, нали, с доста в много екстремни ситуации, работих горе-долу по 16-17 часа на ден, постоянно, нали, с различни портфолио менеджери, аналисти, и трябваше много бързо да се симулира информация. Бях в матрицата, нали, финансови модели, нон-стоп, и свикнах да процесирам огромно количество информация много бързо. Казах на докторите, майната ви, и започнах да правя мой собствен ресърч, и се оказа, че с алтернативна медицина, манипулация,
на наставите и така различни методи, които са недоказани, но все още добри, промисинг, така обещаващи методи, Дани има шанс да живее нормален живот. Решихме to be. И... Благодаря ви. Това е Диан днес, капитан на хокейния си отбор, капитан на футболния отбор. И така, доста добре развиваш се. Момче. След известно време на Уолл Стрит, бързо ще ви скажа следващата история, нали, като третия етап от живота ми, човек получава един burnout. В момента ти писва да работиш 15-20 години, да правиш едно и също, да, нали, стресът е невероятен, започваш да устаряваш, да надебеляваш. И започваш да губиш мечтите си, страстите си. Нали, в този момент нали, просто решихме, че не си заслужава. Даже в момент, в който жена ми си изпразваше офиса от Lehman Brothers в 2 часа сутринта, след като банкротираха, пак взехме решението to be. Тя остана нали, да се занимава с финанси, продължи кариерата си. Аз реших да се занимавам с да остана в къщи и да така, поема пътя на предприемачество, което винаги ме нали, ме било атрактивно за мен. Това е третият ни син Троян, който е огромен сладур, винаги позитивен, изключително креативен, нали, малко льолю, но това е позволено. Нали, все пак е free spirit, нали, креативните хора имат право на разрешено име. Трой, даже не знаем как носи шестици вкъщи, защото никой не учи, но Трой някакси извади страната от мен, която аз винаги съм искал да строя, да нали, даде излъз на моите креативни възможности. И горе-долу по същото време, когато Трой се роди, стартирах първите ми две компании. Едната беше в сферата на онлайн payments, дигитални плащания, която завърши сравнително успешно. Продадахме част от компанията. Втората компания, две години по-късно, когато започнах, беше много интересна компания, която все още действа за строене и развиване на им къщи за гости, които не бяха толкова популярни преди 15 години, както сега, особено в България. И нямаше Airbnb, нямаше VRBO, а модела се оказа много, много интересен и постоянно започваме да строиме, да реновираме такива къщи. Станахме така доста успешни в щатите и тази наша инвестиция продължава да плаща дивиденти от този ден. И в край на краищата това е син номер 4, Магнус, който е, може би, най... Нищо общо с Магнус Карлсен, дължа да го кажа, нали, да си помисля, че сме маниаци на тема шах. Просто така се случи. Името му трябваше да бъде Кобрат, което на мене също ми харесваше на времето, но сестрата в болницата каза, звучи като Cube and Rat. Замислих се. Направихме консенсус в офисите в моята фирма и на жена ми. Магнус беше, overwhelming беше номер едно. И си остана Магнус. С две думи, Магнус е комбинацията на всичко, което съм научил от живота ми досега. Супер весел. Той просто приема живота така, както е. В момента на 5 годинки. Не знаем още как ще се развие. Но постоянно ни дава уроци всеки ден. Особено на мен. Как да не приемем нещата прекалено сериозно. Да обръщаме внимание на малките неща. Нали, толкова сме далече от Уолл Стрит, от пари, защото парите не са най-важното нещо, както всеки знае. Това гонене на великия долар. И просто продължава всеки ден да ни пълни с радост и да ни научи с различни уроци, защото в края на краищата нали, всеки си върви своя път. Какво намерим, какво вземем по пъти си с нас или го оставим, това е наше решение. И честно казано, нали, аз нямам никакви съжаления, дали съм взел добри решения или не, но едно нещо винаги ми е останало с мен, че колкото по-често казваме to be, толкова са по-големи шансове да бъдем позитивно изненадени, да се научим на повече неща, да мислим по-добре, да правим информирани решения, дали от професионален и от бизнес план, да откриваме нови хоризонти. И като цяло няма риск да казваш to be, нали, в някакви рамки, не знам, всичко зависи. И Магнус ни учи как да живеем позитивен, много така интересен и невероятен живот. Всеки ден е тотално различен. Черешката на тортата.
Като цяло продължава да ни казва как всичко, което сме научили до сега, може да бъде много по-лесно, много по-приятно. И така, това е цялата наша история. Надявам се, че беше полезен вас. Благодаря ви много. Останаха два слайда, които може би не успяхме да ги вмъкнем. Това е снимка от Рожинския манастир от миналата година. Само че Магнус липсва. Благодаря ви много пак.